Трите най-охранявани жени в света, последната е много защитена. Номер 3 – Емелинда Гейтс. Като изтъкнат филантроп и съпредседател на фондацията на Бил и Емелинда Гейтс е високопрофилна цел за обществени фигури и организации, с нетно богатство над $70 милиарда. Нейната безопасност е от първостепенно значение. Частни охранителни екипи, заедно с мерки, осигурени от фондацията, работят денонощно, за да я защитят. Номер 2 – Ангела Меркел. След като служи като канцлер на Германия в продължение на 16 години, Ангела Меркел е силно влиятелна световна фигура. Нейната охрана е прецизна, с германската федерална полиция, осигуряваща нейната защита 24 часа в денонощието. Меркел, известна с лидерството си по време на кризи, се сблъсква с различни заплахи за сигурността. Номер 1 – Камала Харис. Камала Херис, като вице-президент на Съединените щати, е ключова фигура в администрацията на Байдън. С нетно състояние от $6 милиона, нейната роля като първата жена вице-президент и най-високо поставеният женски чиновник в САЩ историята изисква строги мерки за сигурност.